Uopšte ми nekade kan 12-13 gola tije trima čoveka, lipsvat ni mnogo... През второто по време точките бяха поделени между вашия тим Славия и Ботев Пловдив. Първите ви думи след края на тази среща и спечели точка или пък по-скоро изпусна две вашия отбор? Еми, матча беше горе-долу равностоен. Общо взето, нали, имахме си и двата отбора свои положения. За съжаление на нас ни, нали, много тежи това нещо, много трудно си вкараме гола и направихме си достатъчно ситуации, а не голови положения. Имахме си две ситуации, три, мислим, да, за... къде имахме възможност да си вкараме гола, изпуснахме. От другата страна, нали, Ботев направи една страхотна атака в първото полувреме, една страхотна атака и второто полувреме, така да трябва да сме доволни от това, което сме днес спечелили, тази една точка и гледаме си напред. В хода на пролета ту Владо Николов, ту Ахмед Ахмедов, днес пък Емо Стоев бе в предни позиции и въобще факта, че Славия днес стреляше почти от всяка възможност, но отправи само два точни изстрела. Говорили за това, че и вие търсите различните варианти, за да намерите точната формула, точните изпълнители и попаденията да бъдат повече спрямо шансовете, които белите създават. Разбира се. Не, ние, ако си погледнем, ние се загубихме трима човека, които бяха голмайстори на отбора. Вкараха се и общо в това първенство, общо некъде към 12-13 гола. Тия трима човека липсват ни много, изисква време сега с Ахмед, с Николов. Се надяваме, нали, леко по леко ще успеят да наваксат и физически и, разбира се, да почнат да си вкарат голове. С напредване на времето, като че ли все по-напористи ставаха вашите футболисти в търсене на попадението. Уязвим ли бе в тези ситуации отбора на Славия и колко важни пък бяха намесите на Светослав Вуцов? Да, разбира се. Говорихме си в полувремето. Точно видях идеята на Боте Пловдив да ни изчека, да направим някоя грешка и с една бърза контратака да ни накажат. Това го направиха два пъти и за нашия късмет Вуцов направи спасяването и заради това и вратар, който трябва да спасява тия ситуации, така да това е положението. С поглед към оставащите кръгове в хода на редовната фаза от шампионата и ЦСКА 1948, и Левски, и Черноморе спечелиха. Вие взехте само точка, Локомотив Пловдив загубита. Това ли са двата тима, които очевидно ще определят последния участник в черната щитица, защото другите като че ли вече дръпнаха, пък срещите намаляват? Ей, намаляват срещите. Какво да правим? Нали ние и следващия матч ще гледаме да и ще играем да го спечелим срещу Сетеври. Така да всеки един матч излизаме за победа. Днеска излезнахме за победа, просто не се получиха нещата и гледаме си напред и вече си мислим за следващия матч. Няколко думи за следващия матч. Справяте се срещу отбора на Септември. Въобще в следващите три срещи няма да излизате далеч отвъд София. От какъв плюс това ще е за вашия отбор? Еми, това е, ние, нали, и четири мача ще си играем, които ни останаха тук в София. Да, сигурно е плюс, няма да имаме пътуване, така да се надяваме, нали, да ще успеем сега, нали, тази програма, която е така понеделник, петък, вторник, неделя, дано няма контузии и да са всичките здрави. При това положението, нали, тук кога сме в София и това е една предина, която е хубава за нас, така да се надяваме, нали, и си мислим, ще успеем да се класираме в първата шестица. Благодарност и успех на Славия.